Здравейте, днес караме поредната интересна машина на две колела. Това зад мен е Aprilia 900 Dorso Duro. Кубиковата машина в клас Супермото на Aprilia. Има нов двигател, двуцилиндров, V-образен с ъгъл 90 градуса, който вече достига мощност от 95 конски сили и 90 Нм въртящ момент. Това означава, че тази тънка и доста удобна за маневриране машина зад мен има доста сериозна душа. Двигателят тегли яко. Една от причините за това е, че въртящият момент е наличен от ниски и средни обороти. Той достига своя максимум от 6500 оборота, но много преди това започва да тегли яко. Конските сили пък достигат своя пик от 8750 оборота в минута. Тази машинка зад мен всъщност е доста бърза. Спринта до 100, никой не го обявява, но е около 3 секунди отнема. Но най-голямата сила на тази машина всъщност е по отсечките с много завой, които изискват променливо темпо, бърза смяна на посоките. Седалката е висока, 870 мм. Самият мотоциклет е висок. Окачването му обаче е вдъхновено от спортните машини. Виждате тази предна вилка, тя е обърната, регулируема и значително подобрява контролът върху асфалтови пътища. Тази машина завива чудесно. Самата конструкция на мотоциклета е такава, че позицията на ездача е много изправена и винаги готов за рефлекси за всякакви маневри. Като в Супермото класа. Един от най-големите плюсове на този мотоциклет е електронната газ. Тя няма жило и се контролира с електронни импулси. Затова е изключително добра за дозиране. Позволява прекрасен контрол и много бързо се привиква, много добре усещате мотоциклета, много прецизна работа има, подходяща е дори и за нови мотоциклетисти, въпреки че машината е сравнително мощна. Въпреки че е доста тънка, изглежда доста лека, тази машина всъщност не е чак толкова лека. Причината е, че рамата й, ето тези тръби тук, всъщност са стоманени. Затова той, зареден с всички течности, тежи цели 213 кг. Въпреки това, балансът му е такъв, че когато го яздите, изобщо не усещате тази маса, а усещате една прекрасна балансираност и винаги готовност за реакция и за маневра. Новото дигитално табло предлага доста добра четивност и информативност. То се променя според различните условия и винаги може да разчетете неговите показатели, което е един страхотен плюс. Както виждате, моторът има режими на шофиране. Те са 3: спортен, тур и за дъжд. Режимът за дъжд ограничава мощността до около 70 конски сили и прави ръкохватката на газта доста по-нечувствителна и
не чак толкова директна, за да може да не се подхлъзнете и да паднете. Ето тук имате едно копче Mode. Натискайте го колкото си искате, обаче няма да смените режимите. Режимите се сменят ето от тук, от копчето за стартера. Кой гений го измисли това нещо? Каква е логиката? Не би ли трябвало да е възможно най-интуитивното и лесно копче на света? Като видите копче Mode, да го натиснете и да смените режима. Отнеми много дълго време да разбера как точно се сменят тези режими и защо подявалите са направени така. Изобщо не мога да си го обясня до момента. Производителят обещава, че мотоциклетът са му необходими около 5,6 литра за 100 км. Така като засичам пробега, който съм изминал с един 12 литров резервуар, колкото събира този, той горе-долу е в тези рамки. Дизайнът на мотоциклета можем да го наречем наистина впечатляващ. Имате този динамичен и доста злобно гледащ фар. Ето го и калникът, вдъхновен от спортните ендуро и супермото машини. Златната обърната телескопична вилка, която е регулируема на предното окачване, също вдъхновена от спортните машини. Ето ги 320 мм дискове на спирачната система. Самият дизайн на мотоциклета също доста нашепва на спорт. Ето виждате червените краски. Ето е тази висока плоска седалка, която прави позицията на езда винаги да сте в готовност за реакция и за бърза маневра. Червената рама на мотоциклета, под който се крие новият двигател. Най-същественият детайл обаче на дизайна са ето тези интегрирани под седалката изходи на изпускателната система. Изглеждат просто невероятно, а и от Aprilia твърдят, че балансират чудесно мотоциклета. Ето го и задното окачване, което също е регулируемо. Операцията се извършва с отверка ето от тук. Разбира се, задължителните за подобен род машини протектори пред ръкохватките също са на лице. В момента се намирам около Рибарица. До тук дойдох по магистрала Хемус, ако можем да я наречем магистрала, разбира се. И трябва да си споделя, че там този мотоциклет не се чувства особено добре. Защитата му от вятъра няма никаква. Височината на седалката и на позицията на езда правят така, че на висока скорост ви идва да върнете газта. Неговата сила не са бързи дъги с едни скорости от порядъка на 130-140 км в час. Разбира се, те са и незаконни в България. Максимално позволената скорост на магистрала е 100 км от законодателя. Мотоциклета може да вдигне и много по-висока скорост, но започвате вече да се чувствате нестабилен, вятър си прави каквото иска с вас. Слезете ли обаче на планинските пътчета с повечко завой, този мотоциклет се преражда. Доставя огромно удоволствие от динамична езда с постоянна смяна на темпото и на завоите. Може би това е мотоциклетният вариант на рали автомобилите.